стриктни методологии, би казал и три риторики и предполагам, че ще е интересно това да обсъдим. И три дължини. Не, две, два варианта на дължините. Имате думата. Отговаряй. Непретенциозни размишления, както гласеше под заглавието на доклада на Николай Аретов. Ще нахвърлям, наистина трите доклада бяха много различни, но първите два на Николай Чернокожев и на Пламен Антов ми се струва, че се вписват доста плътно в една дискусия, която започнахме още вчера и която се отнася до възможностите музикални структури, музикални свойства да бъдат адаптирани към литературното писане и към организирането на литературен текст и възможността да се мисли с понятия, които се асоциират по-скоро с концептуалния корпус на музиката, да се мислят явления на литературата. Ето тази опозиция между хармония и ритъм като възможност да се разчитат литературни текстове, ми се струва, че наистина просто находка, поне аз за първи път се срещам с подобна рамка на проблематизиране на творчеството на Фурнаджиев. А темата на Николай Чернокожев за Пенчо Славейков и музиката наистина е много богата. Той много тънко, много проникновено я разгледа в рамките на епически песни, което ме наведе на мисълта, че Адорно, за когото стана дума и в доклада на Пламен Антов, спомняте си в своите работи върху Малер, Адорно оценностява така наречената от него епическа симфония в противовес на драматическата, което е още един признак за това, че не само на ниво отделни жанрове, рондо, соната, фуга и така нататък, които присъстват в жанровите понятийни системи и на двете изкуства, и на литературата, и музиката, но и на ниво по-големи типологизиращи корпуси, лирика, драма, епос, сближаването и напрежението същевременно между литература и музика също може да бъде мислено, но какво значи епическо в музиката и епическо в литературата, драматическо в музиката и драматическо в литературата? Дали това не са някакви метафорични преноси? Или имат собствено значение тези литературни понятия, каквито са епос и лирика, тогава когато ги виждаме да функционират в мисленето за музиката. А колкото до това, което конкретно представи Николай Чернокожев, разглеждайки функциите на музикалното само в рамките на епически песни, той има отношение според мен и към въпроса за напрежението между лирическо и епическо и все пак склонността на Пенчо Славейков да постави епическото на едно по-високо ценностно равнище. И в този смисъл присъствието на толкова много препратки към музикалното в една книга, която се обявява за епическа, но в същото време е песни. И също един любопитен момент, който в момента ми хрумва като тема за размисъл, без изобщо да претендирам, че мога да го развия. Тоест тези непретенциозни наблюдения, които споделих, само идат да покажат колко много мисли събудиха тези два доклада и в колко още посоки може да се осъществят някакви търсения. Докладът на Антоанета беше също много, много интересен. Аз дори в началото, като разбрах, че ще има доклад за Милан Кундера, преди да вникна в точното заглавие, очаквам да бъде свързан с темата за музиката. Аз вече съм правила веднъж на участва в Трямонферон на такава конференция с темата за музиката. Затова реших нещо лично да опитам този път. И много е писано за музиката при Кундера. Е трудно нещо много съществено новаторски да се разбира се. Макар че много богато влияние. Много е богато и така, че аз успях да намеря нещо. Един елемент в вашия доклад, който се отнасяше до обвързването на някакво отношение към фотографското изкуство с понятие като колективно, индивидуално. Там са също по отношение на музиката едни от сериозните напрежения на Милан Кундера. Точно това, че музиката е в състояние... Танца в кръг, курорто, да ви вярвам, също и с това. Да, индивидуалното и колективното са в състояние на противопес.
просто го напомням, но докладът беше наистина също много, много интересен и хвърли светлина върху функциите на едно друго изкуство, освен музиката в творчеството. Благодаря няколко изкуства. Така че благодаря ви, колеги, за вниманието. Това бяха просто едни спонтанни размишления, предизвикани от трите доклада. Аз това, което забелязвам, е, че българската поезия е ориентирана към някакви по-примитивни, по-първични структури, като ритъма, върху който се основава, докато европейската поезия е била ориентирана повече към хармонията. Ние сме пак лежим върху по-примитивните и по-архаичните неща, като че ли. Не знам как да го чета това, макар че сега като си помисля... Българската поезия включва и лилият, и други неща, не ли ги е кълбарително? Понеже си на ми много дълги години свирише на ударни инструменти, да се ограмоти в тая посока, разбрах, че в света ние, българите, сме дали цяла школа по ударни инструменти и целият свят учи ударните си инструменти на основа на българските учебници по музика. Така че очевидно не е случайно. По отношение на това, което Маргарита току-що каза, по-скоро да, има някакъв атавистичен субстрат в българската душевност изобщо, който е много дълбинен и води и към тракийския субстрат, разбира се, но що се отнася до езика на поезията, по-скоро аз би го разделил и всъщност това правя в този доклад, експресионистичната музика, експресионистичната поезия, така, борави с ритъмния компонент, докато символистичната в лилиевския смисъл борави с хармонийния, така, да кажем, с западния елемент в музикалния език. А в моята представа, в моята концепция, което тук не беше прочетено, е, че Яворов е превключването на двата компонента. Тоест, хармоничното, символистичното в този смисъл, се хтонизира по някакъв начин и е вече мост към това, което ще се случи 20-те години в постсимволистичното изкуство. Но исках да кажа по отношение на това, което Николай Чернокожев прочете за Танчо Славейков. Темата наистина е много интересна и предполага много така плъзвания в различни смислови посоки. Това, което наистина на прима виста ми хрумна, докато слушах доклада му, е, че първо да кажа, че аз наистина се притеснявам да говоря за музика в присъствието на Мирияна Янакиева, за това предварително така, може за някакво извинение, може би звучи логически в някакъв смисъл, но освен това, което тя каза по отношение на доклада на Николай, мен ми се струва, че Пенчо Славейков работи с две понятия за музика. Едното е, така да се каже, немското понятие, същинско, дълбинно немското. Това точно тая аналогия между философско и музикално, което е същността на немския дух, на немския характер, на немската изобщо така някаква народопсихология, и което се изразява точно в такива в епическите му поеми, ранните, които той пише в Лайпциг. Но има едно друго понятие за музика, което Николай така някакси ги равнопостави двете, докато аз мисля, че те са много различни едно от друго. Другото е това, което се изразява като песенно, като думата песен, в която в различни контексти и смисли Пенчо Славейков много активно оперира. То е по-скоро някакво или романтично, или русоистко, те са идентични неща, понятия за музика, което е много различно и което аз лично не би го включил в контекста на музикалното изобщо. По-скоро мисля, че в езика на Пенчо Славейков то е някакъв
вариант на поетическото, на така, някаква метафора на песен равна на поезия, не в музикален смисъл. Така просто като някакво размишление, което докато слушах. Значи, така или иначе в обема и съдържанието на понятието песен така са много контекстуално обославяни и примерно нали, за немски поети Пенчо Славейков си казва, че иска да покаже нещо като история на немската песен. Сега тази песен е малко по-различна от епическите, от песента в епически песни, както и от това, което Боян Пенев нали, нарича лирическите песни за сън за щастие. Така че песента е доста, изискваща доста прецизирания контекстуални. И така от тая гледна точка тя е различна винаги, на някак си адски многолика. Докато нали, от гледна точка на назоваването на твореца вече певеца и художника някак си по-се равнопоставят, то в от гледна точка на продукта песента в доминацията си е така адски пъстра, като море от бисерна роса, ако се върна към първото от стихотворение от Сън за щастие, така че могат естествено, аз не съм си опитвала и Богу да да описвам дефиниранията на песента, защото те могат да бъдат така тясно текстово контекстуализирани. Да речем, ако има някаква песен на Балкана, то тя е обременена песен, обременена от Ботев и от цялата традиция на пеенето на Балкана, докато другите песни, други някакви песни могат да бъдат по-ангажирани с някакви еднозначности на чуването, на слушане, на някакъв глас. Разбира се, песента и презентирана и не винаги задължително като така изпяване, не само защото има песен без думи, но и така има тя е както си може да бъде както синоним на поезия, но може да бъде и само на музиката, на звученето. Така че са нещата наистина изискват от една страна внимателно четене и множество оговаряния за добро, разбира се. Аз ще оставя ти да водя, защото вие така си говорите хубаво, но аз си имам ангажименти да ви осигуря кафе и такива. Добре. Мен ми се струва, че всъщност при Пенчо Славейков има, ако има някаква закономерност в употребата на двете понятия, то, че музикалното в този строгия смисъл, той го употребява по отношение така, в един висок модернистичен смисъл, по отношение на индивида, на който е творчески в неговата концепция, и на душата, на творческата личност, на израз на някакъв абсолютен, максимален индивид, докато песента я употребява по-скоро в Хердеровото значение на фолклорен, на така знак на народа, на народната душа, на някакви народни глъбини, и в този смисъл и песента на Балкана носи той е дълбинен и народен, романтически, хердеровски смисъл, който е много различен от това индивидуално, интелектуално значение на музикалното в философските ми поеми, като тема, музикалното като тема, сизмол. Успокоение това, което ти така добре проследи. Това ми е всъщност идеята. Аз няма да отговарям, понеже никой ми делегира правата да водя. Колеги, нека да не искам да фокусираме, ние можем да продължим да си говорим, да фокусираме върху себе си някакви внимания. Всички имат думата. Да вметна като едно продължение на разговора, който започна. Просто само един факт, той е всеизвестен, но ще го изговоря още един път, защото е достатъчно показателен. Като говорим за песенно, музикално, поетическо, в контекста на опозицията епическо-лирическо,
вън от която според мен е трудно да бъде мислено Пенчо Славейковото мислене за поезията и за литературата. В края на кращата показателен е факта, че едно негово произведение, което в заглавието си се обявява за епическо, в същото това заглавие съдържа и понятието песен, литературно-музикалното, разкрапченото между музика и литература, понятие песен, епически песни. Докато произведението му, което е пар екселанс лирическо, сън за щастие, край на песен се отказва от заглавие като тихи песни. Тоест отказва се от уточняването на паратекстово ниво, че това, от което лирическите късове, от които е съставена тази книга, са именно песни. Тоест там, където песенното е много по-очаквано, защото поезията е лирическа, то там по някакъв многозначителен начин бива премълчан. На ниво на заглавие все още. Знаци, с други думи. Различни знаци. Разговора, който ви последва, също беше интелектуално удоволствие. Че и събутата сутрин не се е здобила с някакъв смисъл. И идваме тук. Добре, колеги,